Това предаване достига до вас със съдействието на Метро Академия. Метро Академия вече 8 години подпомага развитието на хорека сектора, както и обогатяването на кулинарната култура в България на професионални готвачи, любители и деца. Организира кулинарни курсове, детски партита, празненства, конференции и обучения. Здравейте, приятели! Много се радвам да се видим отново в ефира на Code Health TV. Днес темата е, както виждате по облеклото ми, много интересна. Ще си говорим за Занзибар, екзотичните плодове, ще ви покажа и няколко интересни рецепти. Намираме се отново в Metro Academy, които са наш любезен домакин. Благодаря за което! Наскоро с моето семейство се завърнахме от топла ваканция. Бяхме в прекрасно турецко местенце Занзибар. Наистина тези моменти, тези дни там ме заредиха с много положителна енергия и искам да я споделя с вас. Именно тази ваканция ме вдъхнови за днешния епизод, в който, както казах, ще си говорим за малко по-екзотичните плодове, за тази прекрасна дестинация, като ще ви дам и, разбира се, полезни и здравословни съвети и ще ви разкажа доста интересни случки от Занзибар. В покритието на този епизод ще видите много интересни снимки от моята почивка там с семейството ми. Какво да ви разкажа за Занзибар? Екзотично, интересно и наистина едно място, което трябва да се посети. По традиция в нашето семейство всяка зима, януари или февруари, пътуваме някъде на топличко. Тази година няма много опции за пътуване поради COVID обстановката, затова посетихме Занзибар. Преди да започна да ви разказвам за плодовете, за зеленчуците, въобще за техните местни така вкусоти, искам да ви дам няколко полезни съвета, ако ви предстои пътуване към тази дестинация. В Занзибар слънцето е много силно, така че на първо място вземете си добър крем с фактор, с който да защитите кожата си. Там почти в всяко едно местно павилионче или магазинче можете да си закупите традиционните местни туники с надписи Хакуна Матата, техният, бих казала, слоган. Също така има много приятни ленени дрешки за голями и за малки, с дълги ръкави и с качулка. Митко и Никол ползваха такива, защото по-лесно изгарят. Наистина защитете се, когато сте на плажа, защото слънцето е много силно. Плажовете са красиви, обширни, с бял, прекрасен пясък. Друго, което забелязах поне в областта, където бяхме ние, Кивенгва Бич, е, че има изключително така открояващи се приливи и отливи на морето и от това зависи всъщност колко е широка плажната ивица. Когато има отлив, излизат доста морски таралежи, миди по брега и всякакви същества морски, бих казала, които могат да ви наранят. Така че другото важно нещо е да имате обувки за вода или удобни сандали, които няма да изпаднат от крака ви. На всеки един плаж ще забележите така местните плетат гривнички и продават всякакви сувенирчета. Ето тези гривнички съм си ги закупила от плажа пред нашия хотел. И по този повод се сприятелихме с майките, които плетяха гривните и дечицата, които седяха около тях. Можете от тук, тръгвайки, да вземете книжки, цветни моливи или фломастри за децата, които да им подарите като подаръци. Аз, например, не знаех за това и на тръгване подарихме всички тези учебни помагала на Никол, на местните деца. Това изключително много ги зарадва. Наистина, подсигурете си преди да тръгнете, защото със сигурност ще ощастливите едни малки дечица. Занзибар, а и всеки един такъв екзотичен остров, е известен със своите вкусни плодове, наистина истински плодове.
по плажа непрекъснато минават местни жители, които предлагат на ни огромни велосипеди, оттрупани с плодове, прясно манго, папая, кокоси, има няколко вида кокоси, зелени и жълт, банани. По този повод искам да споделя, знаете ли, че в Занзибар има около 40 сорта банани? Аз лично не знаех и това за мен беше много интересна информация. Има червени банани, зелени, жълти, голями, дълги банани, малки бананчета, всевъзможни сортове, всички са уникално вкусни. Кокосовите орехи са много, много прекрасни. Аз съм наистина така addicted. И винаги, когато пътувам на екзотична дестинация, пия поне по един кокос на ден. Друго важно нещо, за което се сещам. Ще ви трябват дребни долари. Развалете си от тук по 1,5 долара, защото на плажа плодовете са горе-долу толкова 1, 2 до 5 долара, а там е много трудно да се развалят дребни пари. Обикновено ги връщат в техните шилинги. Какво друго да ви разкажа? Надявам се да не стана досадно, но за мен лично тези неща са много интересни, така че надявам се да бъдат и за вас. Освен хубавата почивка на плажа си, организирахме и няколко вътрешни екскурзии. Там гидовете са буквално на плажовете пред хотелите и можете много бързо, лесно да организирате вътрешна екскурзия. Посетихме Каменния град, невероятните живописни пазари в града, които много ме впечатлиха. За там наистина не знам коя точно дума да намеря коя подходяща. Освен екзотика и живописност, изобилстват всякакви плодове. Социалната дистанция тотално липсва, защото има страшно много хора. Има рибен пазар, зеленчуков, плодов, пазар с подправки и можете да си купите много-много интересни неща. Разбира се, почти навсякъде има местни дрехи, туники и всевъзможни летни дрехи. Аз като изключителен любител на плодовете, искам да ви разкажа за няколко плода, които изключително много ме впечатлиха в Занзибар и бяха много вкусни. Ще започна с маракуята. Тя е вкусен екзотичен плод с множество ползи за здравето. Тя е полезна за храносмилането, кожата, зрението, имунната система, кръвното налягане, кръвообращението и плътността на костите. Един много екзотичен плод с интересен вкус. Манго. Това е един от любимите ми екзотични плодове. В него има много фибри, натрий, бета-каротин, витамини от групата на Б и витамин Е. От минералите съдържа калций, желязо, мед, калий и магнезий. Нивата на наситените мазнини, холестерол и натрий в тропическия плод са много ниски. Антиоксидантите в него имат силата да неутрализират свободните радикали в тялото, които са виновни именно за появата на сърдечни заболявания, преждевременно стареене, рак и други. Папая – същинска съкровищница на витамини и минерали. Този слънчев плод действа оздравително на сърцето, подкрепя имунната система и притежава антивъзпалителни ефекти. Дуриан. Наричат го царя на плодовете. Вкусът му е изключително добър. Прилича на вкус на яйчен крем с ванилия и папая. Прекрасна комбинация. Миризмата обаче е друга тема. Местните жители го използват за лечение на настинки и някои инфекциозни заболявания. Както споменах, в Занзибар има над 40 сорта банани. Те са един от най-разпространените плодове в света като цяло. И консумирането на банани може да спомогне за понижаването на кръвното налягане и на рисковете от рак и астма. Съдържат множество витамини и минерали. B6, манган, витамин С, протеин, фибри, магнези и други. След като ви разказах за интересните екзотични плодове в Занзибар, е време да преминем към рецептите за днес. Ще ви приготвя два вида смутита и ще ви разкажа малко повече за смутито като здравословна и полезна напитка. Надявам се да изпробвате рецептите и да ни отбележите в стори мен и Code Health TV. Нека ви разкажа малко повече за смутито. Това е гъста напитка, която е комбинация от плодове, зеленчуци, ядки, семена, ядкови напитки и протеин понякога.
може да се приготвя в блендер, а по консистенция прилича на шейк. Разбира се, може да използвате смутито като здравословно допълнение към всекидневното си хранене. За приготвянето на смутитата няма строго фиксирани рецепти. Просто импровизирайте и добавяйте любимите си плодове и зеленчуци. Когато си приготвяте смутита, трябва да знаете, че зелените такива детоксикират организма ви и го зареждат с всички необходими хранителни вещества. Точно поради тази причина една от днешните рецепти е за зелено смути. Преминавам към приготвяне на рецептите. Тук пред мен съм си подредила някои любими екзотични плодове. Сами виждате разлика между два вида папая. Да, определено мисля, че тази е по-добрият избор за днешна рецепта. Тук имам и аероманго, разбира се, зелена ябълка, любимият ми драконов плод. Слагам ги просто като варианти за импровизация, но в днешните рецепти, за да бъдат по-приложими за вашето ежедневие към момента тук в България, ще ползвам малко по-стандартни плодове. Ще сложим банан, само половината манго. Тук имам ядково мляко и за двете рецепти, какаови зърна. Едната ще бъде с протеин шоколад, семена микс, а в другата ще добавя, както вече казах, зелени продукти, като зелена ябълка и спанак. Точните рецепти ще видите изписани на екрана. Аз се залавям с блендирането. Започвам с зеленото смути и ще добавя банана пръв. Към всяка една от рецептите можете да добавите и лед по желание. Тук пропуснах да кажа, че ще добавя и щипка пчелен прашец. Протеин ванилия. Може да слагате и кокосови стърготини. Това е ядковото мляко. И щипка спанак. И е време за блендиране. Първото смути е готово. Любима лятна рецепта за зелено смути. 100 мл ядково мляко или кокосова вода. 1 банан. Доза протеин и злат ванилия. Половин зелена ябълка. Шепа спанак. Щипка пчелен прашец. 2-3 какаови зърна. 10 грама годжи бери. Лед. Продължавам с второто смути. Което ще бъде също толкова вкусно. Отново за основа имам банан. Това ще бъде шоколадово смути. За цените ли? Слагам какаови зърна. Ядковото мляко, което е около 150 мл. Разбира се, можете да добавите и повече. Една доза протеин и злат с вкус шоколад. И семена микс. Добавям и резенче манго. Това е много добре озряло и ще се получи много, много вкусна рецептата. И това е готово. Интересно ми е, кое бихте предпочели вие да си приготвите вкъщи. Ще се радвам, разбира се, да опитате и двете рецепти и да споделите мнение след като изгледате епизода. След излъчването му в ефир на Код Хелт ТВ ще може да го гледате и в моя личен инстаграм. И сме готови! На здраве! Екзотично шоко смути. 150 мл ядково мляко. 1 банан. Половин манго или друг екзотичен плод. Една доза шоколадов протеин и золат шоколад. 3-4 какаови зърна. Една чайна лъжица семена микс. Лед.
като финал на днешния епизод мога да кажа, че смутитата са еднакво полезни както за малки, така и за големи. Надявам се тези две бързи и лесни рецепти да са ви харесали, също и моите разкази за Занзибар. Ако да, тъгнете ни на сторита с хаштаг CodeHealth, като отбележите мен и CodeHealth TV. До нови срещи!